Някой да си вземе ръкавиците. Не може да си отворим вратата, ама няма проблем. Качването на някои хора много трудно след работния ден. На Яна определено е трудно. След като е портиера. Я вземи малко па. Качвам се и аз. Най-вероятно ще се кача, ма първа Нелка. Шофьорчето не ни разбира, но няма проблем. Абе, къде сме слушалките? Дали му са много сега? Сега може би се прибираме във фермата, може и да работим още. Важното е, че инкората е до смивката на Вивател. Чантата кой остана наша? На обене няма чантата. Място, кой дадах тази чанта Ливърпул, дето? Ето така. Отворете прозорците. Кой ли сте? Е, така ще раздаваш нашия багаж. Отворете прозореца. Отворете прозореца. Добре, не ме бийте. Сашо, колко плета направихме днеска? Обърни се и кажи. Ако знаеш, естествено. Чакай, Саши. Извинявай, че те попитах. 21. Колко? 21. 21. Чакаме отговора на Сашо отново. 21 и 2 щайки. Значи са 22 без 58 щайки. Тук на магистралата е опасно, трябва да се огледаме. Минава един невероятен син трактор. Това е най-невероятният трактор, който виждаш някога. Е, това е вече коментара. Я ти го че някакъв в най-хубавата песен, да. Коята песен? Нека чуем хубавата песен на Нелка. Диана Влад, как ти смее? Толкова замръзна се. Горе, аз снимай малко си. Сега е момента. Можеш да говориш. Аз бех оператор до сега, но поради уважителни причини ще почина малко. Влад! Влад! Влад, хай! Наближава след няколко, може би, минути, ще разберем дали ще свършим работа или ще имаме тайм. Може би свършваме. Може би, не се знае. И днес тази сталата е рязка. Какво е, Бояне? Обира? Ясно, браво. Ами той си. Директно от нашите. Помахайте на камерата. Ето. Спери обаче, че мога. В момента сме на 2 минути от фермата. Чакай, бе, да снимаш карамай. Как слизаме? Да. Деница явно е доста изморена, не може да гледа вече. Целият път ли ще снимаш? Ами да. И колко цял подколко. В момента се налага да изчакаме да се разминиме, може би около 6-7 минути. Бояне, тук ще да взимаш това за ръце. Мъчно ли ви е за вкъщи? Один. Снимай картофите. Това дали е росен? Това може би е росен. Дали това беше росен? Кое? Яна, помахай на камерата. И Албена да помахай. Мамо! Мамо, виж ме! Гюнтер, никакъвта няма.
А? Тук съм, аха. Агънце. Агънце. Агнешко. Агнешка главичка. Агнешко, да. Ще гледаме ли мача за трето място? Ще гледаме за пето и шесто. Вика най-хубав мач беше финала. Да. Сега ще решим да се ползва или ще отидем или ще продължим някъде. Тихо, че Любчо говори, бе. Тихо, че Любчо говори, бе. Двама човека. Поне съм аз. Трябва ми доброволец за почасовка. Един сам. Ма, какво ще се прави? Не знам. Момче ли ти трябва или мълчание? Един. Иначе ще избирам аз. Ами дай да теглим чоп, да то така не е хубаво. То никой не ще е много. Да, някакъв чоп да ми Давай, чоп да теглим най-често. Който се падне той. Може да не ме слагате нищо. Я да кажат още 12 човека ни трябва. Добре, да, аз ще ида. Имаме доброволец. Трети път избран. Яна и... Ти ли ще бъдеш? Айде па Яна. Светло вече си е до караваната. Айде, чао ви. Айде. Айде. Това ни е пералното. Това е колата на румънците. Да, това е румънската каравана. Това е най-хубавата каравана номер 22 с 3 интернет и 2 булсата. И аз се прибирам. Айде, чао. Чао. Ето това е най-хубавата каравана. Това. Аз всеки ден си вадя нов плик за маратонките. Малко трудно се включва, няма. Селената я няма.